Пътищата за отстъпление по отношение на Украина са отрязани. Едва ли много от тези изтребители ще оцелеят, колко от тях са американци и британци. Можем да наречем случващото се нахлуване на НАТО на руска територия, макар че тези бойци може и да носят военната униформа на Украина, а не на собствената си страна. Освен това има и полски военнослужащи, включително офицери, така че цялата тази пъстра маса е попаднала в сериозна беда и няма да се измъкне. Думите са на полковник Дъглас Макгрегор, в това видео ще ви представя някои негови изказвания по отношение на нахлуването на Украина на курска територия. Линкове за източниците ще ви оставя в коментарите и описанието под това видео. От доста време насам се знае, че в Украина има натовски военни, като те просто обличат украинската униформа и работят по това, което им е било зададено отвън. Тук Дъглас Макгрегор казва, че те няма да се измъкнат. В интерес на истината, Русия не е за пръв път и не веднъж хвана натовски военни. Сами се сеща още в началото, когато ги вадеше от бункерите, се оказаха в крайна сметка, че това не са украински офицери, само оказа, че има и натовски. Сега случаят е аналогичен. Той споменава и за полски военнослужащи. Знаете за полски интерес в тази война, той е изключително голям. И в интерес на истината от Русия зависи, когато ги улавя да ги представя пред света. Въпросът е, че Русия също има нещо, което крие и в крайна сметка се получава така, че те ги правят размените и така някакси по-мъгливо се разбира какво се е случило. Сами знаете, сега наскоро дори имаше и размяна на военнопленници. Ето какво още казва Дъглас Макгрегор. В самото начало на тази трагична война обещахме, че всички мерки, които ще предприемем на Запад, ще бъдат насочени към защита от руснаците. Едва ли някога се предполагало, че американски, британски и германски оръжейни системи в крайна сметка ще бъдат използвани в настъпателни действия срещу Русия. Но това се случи. И ако говорим за гледната точка на Русия, сега тя се изразява не с заобикалки, а много ясно. По тяхно мнение, в Русия са проникнали не само украински сили, но и сили на НАТО. Въпреки че се струва да се отбележи, че за сега всичко не е стигнало твърде далеч, бих казал, че става дума за участък с дължина от 15 до 50 км. Всички тези трескави изявления за завземане и окупиране на територии са пълна глупост. В началото на войната всички мислехме, че това нещо ще приключи за 3-5 дена или седмица. В крайна сметка, тази подкрепа в сянка, която вече не е толкова в сянка, от страна на НАТО доведе нещата до тук, тази война да продължава и то по този начин. В интерес на истината, това да има немски танкове на руска територия, сами разбирате чисто психологически как влияе на руския народ, какви съпоставки се правят и по този начин се засилва консолидацията на руския народ, отколкото неговото разединение. Защото от Запад се надяват именно на това външния натиск да предизвика вътрешен раздор и в крайна сметка руската държавност да се разпадне. Сами разбирате, че това е на практика към този момент невъзможно заради, както съм казвал и преди, и много други, заради ядрения потенциал. Това, което прави една подобна бомба, е да опресни ситуацията, да накара така всички да останат на мястото, на което са, заради шока от този ужас. Тук той казва, че окупирането на руски територии е пълна глупост. Така е, пълна глупост е заради арсенала, с който Русия разполага, и крайна сметка се търси тази провокация от руска страна да използва арсенала, за който всички ние говорим. Дано да не се стига до там. Моята лична прогноза е, че няма да се стигне до там, просто курската офанзива ще се провали, като всяко друго настъпление от страна на Украина, което са правили те по отношение на тази война спрямо руската армия. Последното, което съм отделил за вас от полковник Дъглас Макгрегор. Нападението на въоръжените сили на Украина в пограничните райони на Курска област е извършено с цел да се създаде илюзия за напредък на киевския режим в конфликта с Руската федерация за САЩ. Това беше направено, за да създаде илюзията, че Украина напредва, за да могат подпълвачите на войната от Вашингтон да им изпращат повече пари. Украина и западните и съюзници се опитват бързо да започнат мирен диалог с Русия, тъй като действията на украинските въоръжени сили в близост до граничните райони на Руската федерация няма да помогнат за промяна на позицията на украинската армия в конфликта. Цялото това нещо е една карта, която се разиграва. Тя трябва да издържи до ноември месец, когато са президентските избори в щатите. Това е нещо, което аз искам да допълня към това, което казва
полковник Дъглас Макгрегор, за да може, ако тогава се седне на масата за преговори, американците да извадят една карта, която да могат да разменят за крайна сметка за това, което намерят за добре, за това, което ще им бъде от полза. Иначе, в крайна сметка, ако това в Курск не бе осъществено този опит, те оставаха с празни ръце. Сега в момента те пак по всяка вероятност ще останат с празни ръце, но в крайна сметка са длъжни да опитат, а и тук е много важно да се вметне, че тук опитва украинската, не американската армия. Т.е. украинската армия работи за Съединените щати, пряко, за нейния интерес. Дъглас Макгрегор казва и нещо друго тук, че това е начинът, по който Украина може да си осигури допълнителни пари от Съединените щати. Сами разбирате за корупцията, която цари в Украина, и въобще не е ясно тези пари как точно се използват, къде отиват и прочее. Тази офанзива така ще осигури едни допълнителни средства от Съединените щати към Украина, защото, пак казвам, украинската армия работи за интереса на Съединените щати. Той тук добре упоменава, че цялото това нещо, целта му е да се създаде илюзия, че Украина напредва, именно и в подкрепа на моите думи от преди малко, че е нужна карта, която да се изиграе на масата за преговори. Вече друг е въпросът дали това нещо ще издържи до ноември, както казах преди малко, едва ли. Трябва да кажем, че Русия показва едно огромно търпение спрямо това, което се случва, защото тя не за пръв път бе провокирана. Считам, че това нещо е било обсъждано много пъти и че това нещо се има в предвид. Ако се случи, Русия в някакъв случай не изглежда шокирана и изненадана. Няма хаотични действия от нейна страна. Мисля, че това беше така и една реакция, която се търсеше. Естествено, там другата линия е, че Русия по някакъв начин прави капан на Украина. Сами знаете, че, или ако не знаете, е хубаво да ви го кажа, че подразделението в Курск е било изтеглено от руската територия около 2 месеца преди да се случи тази атака. Така че това поставя много въпроси. Сами знаете, и в исторически план Русия по принцип е отстъпвала доста навътре в своите територии. А сега това нещо наистина не изглежда, че е нещо, което е нужно, но в крайна сметка там знаете, че съществува и едно разделение вътре в Русия по отношение на Украина. Има силно ядро, което би желало да се развива с западната идеология. Естествено, макар и ядро, то е малцинство в сравнение с руските управляващи. И тази чистка, за която се говори от началото на войната, по всяка вероятност може да изчисти това западно ядро, което се е установило се е образувало в Русия. Сега, чисто в исторически план, Русия винаги е имала някакви симпатии към западни идеологии. Това не е чуждо. Между другото, всички идеологии, които са минали през Русия, те са западни идеологии, макар че се опитват да изкарат Русия. Разбира се, това са, нали, крайни такива изказвания, но някаква азиатска диктатура, която нищо не разбира от либерализъм и така нататък. В крайна сметка, самия комунизъм е западна идеология. Сегашната демокрация в този вид също е западна идеология. Тук вече всеки може да се оприличи както иска, дори да бъде оприличена като крайен консерватизъм. Ами консерватизма също е западна идеология, той възниква в Англия. Така че това са неща, които трябва да се знаят. Русия винаги се е стремяла да гледа така по-позитивно на Запада. Като видите къде се намират руските центрове и нещата ви стават ясни. Искам да благодаря на всички, които следят канала, а всички, които го подкрепят, споделят видеята. Знам, че има доста споделяния и в социалните мрежи. Благодаря и за коментарите, за положителните, дори и за негативните, тъй като макар и негативните, пак подпомагат канала да достига до повече хора. За тези, които желаят да подкрепят канала допълнително, могат да го направят чрез Patreon. Там има съдържание, което е както безплатно, така и платено. С вашия абонамент там вие ще подпомогнете, разбира се, и развитието на този канал да достига нови висини. За тези, които не са се абонирали тук в канала в YouTube, направете го. Знам, че една голяма част от хората, които следят канала, не са се абонирали. Това са около 75% от хората, които следят канала. Абонирайте се. Това е една алтернатива на мас-медиите. Така че, ако желаете канала да продължи да съществува като такава алтернатива на мас-медиите, абонирайте се, за да расте нагоре и да се развива. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.